Аз съм Ревус БГ и днеска играем в Джибиткус, не знам как се казва, Network. С мен е, както каза, Wolfer. Не знам никъде, сега говорим по скайп. Не знам дали го чува, че някъде нещо. Добре, явно го изсрам. Сега трябва да убива ми гастове за томболата. Не знам колко токени. Не знаеш, че има гастове на запад. Запад. Така аз намирам. Аз Аз като игра на Survivor така. Аз търся тук пък. Майко ти му поне можеш да летиш. Ти поне можеш да летиш. Мога. Аз не мога. Еми, ще дам токени. Чух! Ох, майко, чак да падна едва в плана. Чух гаст. Искам да убия Уидър дракона. Ох, аз пък Уидър дракон. Ти наред ли си, бе, Уидъра? Открих нещо. Ужас, има проблеми. Какво е? Има рез. Вау. Нямам стрели. Човек, аз съм Infinity. Мога ти дам всичките освен една. Нямам никакви стрели, човек. Добре, сега може да намерим някой гаст. Той клипче няма да е много дълго, няма да е много късно. Майнкрафтинг Table намерих. Тук или е някой. Тук ако има някой, не знам. Не, някой си го оставя ти да си правят локове. Да се сбиели с прасетата, да се сбиели. Не дей всички ще подгорят. Го не знаеш. О, чу газ, сериозно. Ти чу ли го? Ами чо? О, намерих кралство. О, господи. Намерих кралство, телепортирай се. Карай един тъп газ. Аз тук намерих уидари, който и да е тук. Телепортира се кралство. Чакай, че не едва ти помня името. Изстрелява човек! Чакай, ще го обърка. Убих газ! Бързо, ето го, виж кралството. Море има чест с яки работи. Ама нямам второ човек, нищо няма, осъзнаваш ли? Осъзнаваш, че тук е на пълна слава. И какво че е пълна слава, бе? Еми, от лавата може да виждаш, мамко. Аз съм насирам от страх. Насира се, ако толкова стои една шибана игра. Виж! Виж, Къде? Мари! Яре илами, бе. Аре илам! Илами де. Бре, бе. Все едно летящи бомби. Какво правиш, че ми свали цялата джемич? Нищо не ми... Вау, виж отдолу сам кой има. Гъбки. Чек, искам да убия няколко парсенца. Човек, знаеш какво е той? Това е някакъв друг... това е някакъв... Добре, това е слайм, ама... От ада. Това е слайм от ада. Абе, и кой ще удриш батко си? Абе, чек, те са малко труднички за оцелване. Да. О, тук има някаква ферма. Чек, може да дадеш малко... Ти пък имаш инфинити. Ами, дали, Филип, значи всичките освен една. Чакай. Ама чек на теб, като имаш инфинити, нищо не ти трябва, бе. Ами, имам на лъка си Инфинити, тя ми само една стреличка. Да. Чек, къде са стрелите? Ето. Викам, Мой аз си дам един такъв лък, ама... Те иде. Аре, плюс мен. Добре, може и този клип да не е много търсен на гасто. И смисъл, разкарвай ни и сега да търсим работи. Чекаме, ако ми се падне сълзата, Бокс. не знаеш, че газта пуска една сълзичка, ако го убиш. Да, тук виждам някаква вода. Пуска една. Мали, човек, знаеш сега как искам, че разстане? Човек, ада не може да се слага в никаква вода. То пак че и лава, да. Ако се сещаш. О, ко намерих. Ако сложиш някъде вода в ада, нищо няма да стане. Просто ще се изпари. Тук е 1000
000 градуса. Да. Повече отколкото в Слънчевата система. Да. Добре, мисля, че даде клип за търсене на гастове, трепане на пигмани и разкарване ма. Гаст ли чух? Гаст! Гаст! Коли го видиш в клипчето после. Маля, дай ми сълза, а не, кой ти бе? Експи. Чек, ама ти колко лайкване имаш най-много? 5-6. 6 абоната. Моля ви се, абонирайте се. Иначе спра да играя Майнкрафт завинаги. Аз съм правил вече 3 клипа, имам само едно абониране. Не е нормално. Аз имам само едно клипче на Гарио и имам само 6 абоната от него. Играеш на Гарио, сериозно? Да. Нищо срамно няма. Ами, интересно е. Да, знаеш, аз съм най-добър. Да не си Джамбо. Да, обикновено зомби в недъра. О, сълза! Сълза! Да, бе. Да, гаст. Тер. Да, бе. Чай само убия тези тъпите пигмани и ще докажа. Чек, виж бе, има от апдейта новата лава. Чак, ето. За тебе съм. Ето и за тебе съм, виж, сълза. Чай да убия слайма. Бог ли съм? Направо си promaster.bg. О, човек, и аз не знам как. Добре, много са малко. Бързо яш горанки. Какво си играем, нали му офлайн, мама? Това е. Сериозно, виж, зомби. Зомби в недъра. Обикновено зомби в недъра. Къде бе? Къде си бе? Виж, клипа ще го видиш, бе. Аз не мога да летя. Не можеш. Добре. Ако искаш да се абонирам. Добре, за бъдещи клипове. Добре, хора, това мисля е всичко това видео. За още видеа се абонирайте, харесайте, иначе ще си купа пачената версия, ако събира 20 абоната. Най-много. Да, не, най-малко. И ако искате да снимавате с мен, и се абонирайте. Да. Или харесайте и коментирайте с кой искате да снимам. Стига да го познавам. И добре. Това ще е за клипа. До скоро.